официална информация по линия на Министерство на вътрешните работи или по други канали официални не е постъпвала до момента, до преди, кажем, 10 минути. Аз проведох разговор с полицейския представител на Република България, който е в Великобритания. Информацията, която има, е от публикации в местни медии на този етап. Той е направил връзка с местната полиция. Очакваме оттам подробна информация по отношение на камиона, неговото движение, дали е с български табели, дали е българска регистрация, откъде идва, но към момента такава официална информация нямаме. В момента, в който я получим, ще бъдете уведомени.